Здравейте, мили мои! Малко съм се накипела, ама това съм направила само заради вас. И само заради вас. Вие сте в моята топ класация за любими сериали. Те са 5 на брой. На първо място Хари Потър. Did you ever make anything happen? Anything you couldn't explain? You're a wizard, Harry. I'm a what? Ако ми е тъжно, ако съм сама, Хари Потър винаги ми оправя положението. За първи път ни бяха събрали от училище, бях много малка. Имаше преводач, т.е. жена, която ни четеше субтитрите, тъй като ние бяхме малки, както споменах за 10-ти път. Тя ни четеше, тогава не спомням аз изобщо отправила ли съм сутрада. Но ми се струваше много бързо всичко това, което се случва и магията на Хари Потър. Dear Mr. Potter, we are pleased to inform you that you have been accepted at Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry. Философският камък беше първата поредица, която гледахме. Много любим, казвам ви, и ако днес съм си сама вкъщи, нищо чудно да си го пусна. Всичките неща, свързани с магия, илюзия, задържат вниманието. Това не гледам как го правят, защото тогава това ме убива абсолютно всичко. На второ място бях с Лузофила. My brother is facing the electric chair. Framed for a crime he didn't commit. After his appeals were exhausted, I knew there was only one way to get him out. Мога да го гледам над 20 пъти. Знаете самата история на сериалът? Мисля, че има човек, който да не го е гледал поне един път. Самата идея на сериалът, историята му, как брат ти изгражда план, за да те извади от затвора и самият той влиза вътре заради теб, говори за толкова много за това как семейството е над всичко. И ти трябва да си готов да дадеш абсолютно всичко за семейството си. Абсолютно всичко за семейството си, каквото и да е то, колкото и да е трудно за теб или да не изисква никакво усилие. Точно заради това е семейството. Точно заради това ми харесва и самият сериал. Семейството винаги, абсолютно винаги трябва да ти подава ръка. Семейството е най-важната част от живота ти. И ако то не е сплутено, нещата се получават малко трудно за теб като личност. И си изваждам някакви изводи от това грешките на моето семейство и правилните решения на моето семейство, кое ще си взема от там, кое ще оставя или ще поправя. Аз бих искала каквато и грешка да направи моето дете, колкото и неприятна да е за мен, да не съм я очаквала по никакъв начин. Ама аз не ви ли казах топ класация? Какво тръгвам пак да споделям някакви неща? Ама... Така и така съм тръгнала по този път. Ако искате, ако не сте го спряли от сега, мисля, че така ще се развият нещата. Спрете го в този момент. Да ви споделя само набързо, ако ви е интересно, може да... Да се абонирате за мен. Интересно ли ви е? Не ви е интересно. Ако пък не сте ме последвали в Instagram, също може да го направите. Продължаваме. За тези от вас, които нямат какво да правят, толкова им е скучно, че не знам как случайно са си отворили този мой влог. Та, семейството. Това е една много дълга тема. И трябва да се подкрепяме, трябва да си подаваме ръка и понякога е твърде късно да започнеш да учиш някой на правилните неща. Тъй като този човек е пораснал, съзнателно или несъзнателно избира своите решения и ги прави, само опитът му може да го научи,
че назад във времето е допуснал някаква грешка. Грешките са поправими. За мен всяка една наша грешка е поправима. Не... Може да ми кажеш ти, че каквато и грешка си направил в живота си, тя е непоправима? Всичко приключи, край. Напротив, грешките са поправими за теб. Когато са свързани с други хора, да, тогава е малко трудно, но ти винаги можеш да поправиш това, което си направил преди и в същата ситуация да реагираш по съвсем друг начин. Това те изгражда като личност. Продължаваме към номер 3. Там какво ще има да ви споделя за мен, не знам. Дневници на Оробия. Today will be different. It has to be. I will smile and it will be believable. I shouldn't have come home. I know the risk. But I had no choice. Damon. Hello, brother. Очаквахте ли го? Дневниците на вампира, не знам кой ми го препоръча, не си спомням, беше пак отдавна, но викам, добре, дневниците на вампира. Вампири, не бях много заребена по такива неща. И ми казаха, спомням се, че ми бяха казали, участва българка в сериала и задължително трябва да го гледаш. Викам, за да добре, ай, ще изгледам един епизод, пък какво такова? Един епизод, не знам колко пъти съм го превъртяла. Впечатли ме участието на Нина Добрев. Всеки успял в това, което прави и обича, независимо къде се намира той и какво е то, за мен заслужава респект. Не го казвам само защото се намирам в чужбина. Или пък може да го казвам защото се намирам в чужбина, не знам, но просто браво, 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 браво. Чрез нея много хора научиха за България тогава. Си спомням, имаш някакъв бунт, ама тя е от България или ние започнахме да гледаме някакси повече чужди сериали. Говоря за хората, които ме заобикаляха. Все още ми е най-любимият и ще бъде най-любимият сериал. Минаваме на четвърти. Ама как да го очаквате от мен? Шанел, ти какво мислиш? В момента си мисля, че искам преград. Еле да. Клюкарката. Welcome to New York's Upper East Side. Playground to all my friends. Want to know how the rich and popular live? Well, I live to diss and tell. Meet the former It Girl. I needed to get away from everything. Please just trust me. How can I trust you when I feel like I don't even know you? The ex-best friend. So, when's the party? Saturday. And you're kind of not invited. Типичният тинейджерски сериал. И тогава го гледах в тези ми години. Тогава го гледахме група момичета, много бяхме заребени по него. Ако добре... Спомням, не искам да ви лъжа, но мисля, че така беше. Посещам сега, Боже Господи, къде ме върна тая клюкарка? Самата идея на сериалът е група тинейджери, които се опитват да изградят и запазят социалния си статут. Това, че някой напълно непознат ги контролира точно от социалните мрежи, е нещо, което ние, вие или голяма част от нас се сблъска с това в днешно време. Съзнателно или не, наживо или в социалните мрежи, някой ще се опита да ни контролира по някакъв начин или да ни манипулира по някакъв начин. За съжаление, не всеки път може да бъдеш, може да осъзнаеш това, което ти се говори на момента. По-късно пък може да го разбереш по съвсем друг начин. Затова, когато общуваш с някой, е добре да го попиташ на момента. Дори да не си разбрал, попитай на момента, това ли имаш в предвид. Но социалните мрежи са за мен нож с две остриета. И там аз, примерно, в много от ситуациите в този сериал намирам нещо общо. Сигурна съм, че и вие ще намерите нещо общо или сте намирали тогава, когато тези от вас са го гледали. Защото като цяло е много тежко, много тежка дума и не всеки ти е приятел толкова, колкото познат. В тези ми години, когато гледах клюкарката, обкръжението ми беше повече от момичета тогава, с някои, с две от тях запазиха отношенията.
Като казвам, запазих и му предвид, че... Ако ми пиша веднъж в годината, ще се зарадват, или ако те ми пишат случайно в годината пак, естествено, че ще се зарадвам. Не почвам с това, ама ти цяла година не са си за мене, ама какво е това сега, ама защо така? Пълни глупости са това. Поне аз не го намирам за нормално. Това до останалото е някаква много, много фалшива история. От тогава си казах, че аз с много момичета на едно място няма как да ми се получат нещата. А тези, които ми бяха толкова скъпи, някакси пак се връщам в едно мое видео към вас. И там ви споделям, че с хора, които сме говорили на един език, а всъщност не сме се разбирали, но точно това се важи. Защото за мен истинския приятел... Къде ме върна това нещо? Няма как да ми го споделя с вас. То просто трябва да го споделя с вас, може би, за да ми улекне, защото... Не съм търсила мнението им след това на тези хора, които ме обвиниха в някакви неща. Просто не се налага. Това е тяхното мнение, аз го одобрявам. За тези години, които сме били заедно, слушайки хората след 5 години, са си казали, тя е такава, хората така казват. Хората не ме познават. Хората не ме познават. С хората не... Преди да имам канала, говоря. Малко по малко ние ще се опознаем, разбира се, но пак няма да е на 100% колкото и да ми се иска. Хората не ме познават. Хората, каквото и да кажат, дори да се... да сме изпадали в ситуация, в която ще седнем заедно и ще изпием по едно кафе. Това не означава, че те са ми приятели, те са ме опознали за един ден. И една от тях, една от тези ми приятелки, тогава много ме заболя, защото със сигурност ви се е случило нещо такова. Много ме заболя, защото тя дори лично нямаше смелостта да ми го каже. Да те видя, за да поговорим, за да кажа мнението си по даден въпрос и нашето приятелство да приключи. Пък дори да не ме подготви, че нашето приятелство ще приключи, това е някакво уважение дори към самият себе си. Ти не можеш да постъпваш по такъв начин с хората, които си твърдял, че уважаваш и обичаш. Това беше оправданието на най-близката ми тогава, че хората са говорили така, това и онова за мен и тя е на същото мнение. Браво за което. И затова реши ние да приключим нашите отношения. Аз дори тогава си помислих, че тя си... няма да изпадам в подробности коя е тя. Дори да ме попитате, в никакъв случай няма. Това е излишно да... На този въпрос няма да отговоря. Няма значение, че го споделям. Аз го споделям с вас, защото съм сигурна, че ще ме разберете и ще се поставите на мое място, ако не сте били на това място. Аз помислих, че някой се... Базика с мен. Това е напълно нереално за мен. Дори в този момент, когато се сещам и говоря за това и си казвам, Боже Господи, как може един човек да реагира по този начин? Защото всеки един от нас ще чуе нещо за приятеля си. Дали сте истина? Или сте някаква измислица? Или нещо, което ти самия знаеш, че това няма как да стане, но другия е твърдо... Си твърде сигурен и знае, че това е истина. Няма как. Той ти убеждава и ти да. Това е един контрол. Не правете грешката да слушате хората за приятелите ви. Те, ако са ви приятели, ще отидете и ще ги попитате лично, ти направил ли си това? И ти направил ли си това, не е въпрос към един приятел. Дори да си направил това, аз съм за теб. В смисъл, мен не ме интересува хората какво говорят, защото хората говорят и за мен. Това беше лепнат някакъв етикет от нея, от това момиче. Аз само от нея го бях чула това нещо. Една птичка проле прави ли, не знам. Може и да е така. Наистина хората може да са говорили така за мен. Не е нещо кой знае какво. Бащиня ме нарече тогава. Не е нещо кой знае какво за мен. Ще ви кажа защо. Защото хората, пак ги споменавам за 20 път може би, хората няма как да знаят кога ти казваш истината или лъжата. Защото те не те познават. Приятелят е този, който знае ти кога лъжеш и кога си искрен. Знам дали тогава се е бъркала тази жена вече.
С това, какви са ми били идеите в колата, какво съм искала да направя и това, че съм го споделила с нея и не съм извън. Но на другия ден да съм казала, знаеш какво, всъщност вчера в 8 часа спомняш си какво така. Еми, това няма го направя, защото размислих малко и остей. След 7 години ще помисля и ако го направя, ще се обадя да ти кажа, че всъщност в 8 часа на този ден наистина съм го мислила и съм била искрена с теб, ами не съм те излагала, нали? Няма как да стане това. Аз съм човек. Така, аз съм човек, който, когато мисли нещо, ще ви го каже. Какво имам в предвид? Не само мнението си, аз мнение винаги имам по въпроса, не само мнението си, но и какво мисля, какво искам да направя. Макар че това съм го променила, но въпреки всичко пак осъзнавам, че го правя. Ако утре искам да създам... модна линия, да кажа. И ви казвам, аз работя върху това, ще го направя и всъщност не го правя. Аз лъжкиня ли съм? Ами, ако нещо или финансова възможност, или съм си променила мнението, намерила съм някаква друга цел, нещо по-интересно, защото във всеки ден ние виждаме различни неща, заобградени сме с различни неща. Не знаеш кой ще срещнеш, не знаеш какво ще видиш в социалната мрежа, ще ти хареса много повече и ще намериш себе си там. Това не означава, че ти, казвайки, че ще направиш нещо и си започнал да работиш по това нещо и ти не си го направил, или ще направиш нещо съвсем друго, не с работа или нещо по себе си, или нещо, каквото и да е, и не го направиш, това не означава, че няма да го направиш след време. Та дори за канал. Аз на канала бях споделила тогава само на майка ми, бях на същата възраст, но не казах на приятелите ми. И добре, че го направих. Защото след 7 години аз направих канал. И сега никой не ме обвинява и нямаше неудобни въпроси, напълно излишни въпроси. Ама ти сега какво стана с този канал? Нали ще да правиш канал? Какво стана? Не го направя. Аз съм постъпвала много грешно, но с хората, които обичам, колкото и да съм ги наранявала несъзнателно, смятам, че съм им показвала, че ги обичам дори да не говоря. Търпя много, но когато някой направи нещо такова, го забравям се, но не съществува. Сещам се само за ситуацията и за този човек, когато искам да покажа на някой, че може да изпаднеш в много по-лоша ситуация, както за мен тази беше просто бам, нещо, което не очаквах изобщо. Това не ми вярват всички, че го мога. Аз предупреждавам най-любимите си хора. От тогава се научих да се съобразявам с кой какво коментирам и не започнах да споделям на приятелите си, да ги ангажирам с това какво искам да направя толкова, доколкото да ги слушвам повече. Защото аз няма да тръгна да ги обвинявам в това, което са решили. И не ме бърка хората, какво говорят за тях. Да съм под напрежение. И за да се усмихна, не се връщам назад във времето, защото е напълно излишно. Номер 5. Номер 5 не е сериал, т.е. това е една програма. И споделяйки с вас тази програма, не знам колко от вас я знаят, напоследък гледам обаче, че е стана много популярна. Там има много сериали и предавания. И сериалите, които имам по тази програма, на мен са ми любими абсолютно всичките. Но преди да споделя с вас коя е тя, не си мислете, че аз имам някакви намерения задни. И затова я гледам и трупам някакъв опит. Не, говорим за криминалният канал ID Extra. Много се зарбих. Спомням се, че майка ме в началото, като ме видя, че го гледам, не реагира добре, макар да не му го каза, нали? А после ми задаваш някакви въпроси. Спомням се много добре. Но обясних, че не го гледам с някаква друга цел, нали? Свързано с криминалистика, криминология и престъпления. Мислене, реакцията му в дадени ситуации, как днес може да си напълно съзнан човек и утре просто да самата ситуация да те промени и нито родителите ти, абсолютно никой да не може да познае, че това е извършено от този човек. И ми е много любопитно, дори
Ти няма как да си подготвен за тази ситуация никога. Колкото е обичан, така си подготвен. Колкото и обучен да си за това нещо, няма как да си подготвен. Не искам никой от нас, тези, които ме гледат, аз със семейството ми, никой не дай си Боже да изпада в подобно положение. Препоръчвам вие, но да си сигурен в себе си, че това няма да те блокира по някакъв начин, да те настрои по някакъв начин. Имаш едно на ум за някои неща, които за съжаление се случват в живота, дори да не засягат лично нас. Но тази програма е колкото и на моменти пълни небивалици да дават, имам предвид. Някакви нереални скарвания са достигнали до нелепи ситуации. Измори ги, нали? Едва ли има човек, който е станал до края. Но ако има такъв, кажете ми вашите топ 5 любими сериали. Защото ще ми е интересно да погледам и нещо друго, освен това, което гледам 20 пъти. Супер. Така, целувам ви, прегръщам ви.